Данчо, за риба ли си тръгнал? Да, ще похвърлям малко тука. Ако искаш, седи с мен да опиташ и ти. Да сложа камера да се снимаме. Данчо, май си кълве, вади да видиме. Момчета, аз съм златната рибка. Имате ли някакво желание? Искаме да пътуваме в времето. Добре, хвърляте ме обратно във водата и ще ви изпълня желанието. Ради, можеш ли да повярваш? Това беше говореща риба. Стъпи, бе. Стига, бе. Имаме го на запис. Можем да го докажем. Ето ви златна лада, тя е машина на времето. Сериозно ли може да ни закара в други времена? Виж, можем да изберем в коя година да отидем. Хайде да отидем в 19 век. Данчо, взех 2 абстракции. Виж, имат галерия, дай да им ги покажем. Ради, не дей. Няма да разберат какво е това и ще се обидят. Хайде! Много ми е интересно как ще реагират. Махайте се! Казах ти, че няма да им хареса. Добре, Дани, хай да се прибираме. Ради, ти се прибери, аз оставам. Сериозно ли? Данчо? Хайде, тръгвай.